Започват опорни хора. В следващите минути ще ви срещна с Маргарита Попова, вице-президент на Република България в периода 2012-2017 година. За властта и горчивите й чаши. И пътя от и до Дондуков 2. Вижте. Здравейте, благодаря ви за тази наша среща. Не случайно се виждаме тук. Президентството и тук, моето предишно работно място. За какво ви е мъчно? Някаква носталгия има ли, когато сме пред президентството? Не, няма носталгия, има радост. От новите хоризонти, които стоят отпред. Заради новите хоризонти и заради много хубавите спомени. Заради хубавите 5 години, в които направихме много хубави неща. За хората, с които се срещам. Хората, с които се обикнахме и с които останахме и ще останем да работим и в бъдеще. Ако трябва да направим една равносметка, къде ви било най-комфортно? Тук в президентството, като прокурор, в Министерството на правосъдието или сега в БСК, в Българската стопанска камера, където сме се запътили между другото? Много хубав въпрос задавате, обаче когато става дума за комфортите на властта, нали знаете как това звучи в ушите на хората. Обикновено, когато кажеш думата, споменеш думата комфорт, хората си мислят за привилегии, което е превратно, което не би трябвало да бъде така, но ние политиците сме си заслужили хората това нещо да го мислят. Комфорт, как да ви кажа, човек израства в политиката и може би като емоционално присъствие, като свобода, като възможност да погледнеш от високо, да прозрееш, като възможност за духовна и политическа еволюция, като че ли тук в президентството тази възможност беше най-голяма. А иначе за какъв комфорт в прокуратурата? Занимаваш се с много черните неща от живота в министерството, голямо напрежение, много работа, годините бяха напрегнати. Комфорта на властта за мен е било да свършиш работа, тя да бъде приета, да бъде отчетена, да бъде призната и да, така да си отпочинеш после и да казваш, ох, това го направихме, сега идва следващата стъпка. Отиваме към следващата стъпка. Искате ли? Да, хайде към Българската стопанска камера. С какви надежди влязахте на времето в голямата политика? Аз в политиката влязох, как да кажа, бях избрана от магистратската общност на европейско ниво, защото имах като ръководител в прокуратурата много добри постижения. Хората ме познаваха в Брюксел особено и не само, в Германия, в много други държави на стария континент. И влязох, за да започнем да дадем старт на същност на реформа в съдебната система. И надеждите и мечтите ми не са били големи, в голям мащаб, мегаломански. Бяха всъщност да продължим това, за което бяхме дали добри послания в Европа. Да започне преструктуриране на съдебната система, да се обърне внимание на кадровия капитал, на човешкия капитал в съдебната система, не само в прокуратурата. Това бяха и близките, и средносрочните задачи. Не съм имала големи цели, чисто политически. Напротив, аз имах за гърба си 20 години като прокурор, т.е. работа в деполитизирана система. И за мен политическите елити и политиката как гледахте тогава? беше една сфера, една общност от хора, елити, които аз наблюдавах отстрани. Някои от тях бяха мой контингент. Не искам да звучи обидно, но още тогава бях наясно. И тогава как казахте да върши на политиката, да, когато сте гледали отстрани, казахте, някои от тях бяха мой контингент. Нека да опитаме да можем да направим средата по-чиста, но всъщност да направим един, ако е възможно, по-успешен общ проект на нашето общество. Да седнем на масата и да си дадем сметка какво притежаваме ние като ресурс и какво представлява всъщност съдебната система и съдебната власт, и от другата страна обществото, включително с политическите елити, какво те очакват, какво искат от нас
как да създадем един общ продукт, да направим доверието от страна на обществото по-голямо в съдебната система и в прокуратурата и отговорността и отчетността на моите колеги в съдебната система адекватни. Това бяха малките мои мечти, малките мои надежди. Някои от тях се сбъднаха, други от тях, някои след мен се опитаха да продължат, трети не видяха бял свят и така нататък, както се случва в живота. За мечтите и надеждите ще говорим сега и за това, че хората все по-малко вярват на институциите, на политическият елит, както го нарекохте вие. Мислите ли все пак, като тук се намираме в БСК, мислите ли в някакъв момент да отворите отново тази страница на политиката? До край затворена ли е за вас? Не е смислено и, как да кажа, не е реалистично човек да си мисли, че премествайки се от едно работно място на друго, затваря една страница завинаги. Нищо не е затворено завинаги. Живота е много шарен, с много възможности. Особено днес ние живеем в много динамичен свят. Нещата се променят, условията се променят с часове, с дни. Няма затворена страница, но нещо друго е по-интересно. Идвайки тук в Българската стопанска камера, аз си мисля, че връзката с политиката по никакъв начин няма как да бъде прекъсната. Тук аз дойдох с малката мечта и с една кауза, която е така защитна и толкова благородна, каквато и беше каузата, която беше каузата ми, когато отивах в президентската институция. Да защитаваш нещо. Главен прокурор, да речем, би ли била една следваща стъпка в някакъв период? Няма никакво Мислите ли по този начин? Не, няма никакво основание, никакви условия в момента да мисля за нещо такова. Иначе много хора провиждаха и през цялото време, докато бях в президентската институция, понеже имах среща с страшно много хора в всички краища на родината, на отечеството, много хора са ме питали за това. Смятат, че е възможно, би изглеждало добре, хората имат доверие, мисля, че имам достатъчно опит и възможности да застана на едно мислите? Такова място. Не мисля за връщане в прокуратурата към днешна дата, но пак казвам, условията, живота е различен, шарен, понякога човек мисли, че не би поел отново една извървяна пътека, но изведнъж се случва нещо, човек се връща, като че ли започва отново. Някак си не сме по-големи от живота. Говорим за извървените пътеки, пътеката ви в Правосъдното министерство. Винаги съм си мислила, че бяхте неудобна някому там. Мислите ли вие по този начин? Мисля. Кое ви изкуши да станете вице-президент? В този контекст е въпросът. Ние започнахме тук, в камерата, започнахме разговора по този въпрос. Всъщност, за това как отидох аз в политиката. Всъщност, аз така отидох в политиката от съдебната система, от иначе деполитизираната наша една част от държавната власт. Много интензивно заработихме в Министерство на правосъдието. На мен ми беше дадена възможност от министър-председателя да си сформирам екип. Той не ми наложи нито един от заместниците. Аз си подбрах екипа и започнахме ударно. Много топло се посрещаше всичко това, което се прави в Министерство на правосъдието във връзка с мониторинга, който и до ден днешен върви. Наблюдението върху съдебната система. Те първа, да, ще говорим за това, защо остана. Получихме похвали, хората ме познаваха отдавна, имаха доверие, демонстрираха го. И тогава за пореден път усетихме и аз и целият ми екип, че не е много полезно и не е много хубаво да те сочат с хубаво. У нас, като че ли тези чувства на завист човешка, малко повече злоба, отколкото е необходима за самия човек, който изпитва тези чувства, то не е здравословно. Човек трябва да някакси да може да се освобождава от тази зла енергия. И може би на някого от тази гледна точка бяхме неудобни. Не се харесваше това. Да кажем, че някои са се страхували. Може ли така да го обобщим? Сигурно има и такива. Сигурно има и такива, защото, вижте, добрият професионалист, човека, който си е създал репутация на един приличен човек, независим човек,
създава такива впечатления. Добрият професионалист трудно може да бъде купен. Понякога никога не се случва това нещо и слава Богу, че има такива случаи. Никога не може да бъде вкарван в схеми, в които се разиграват лични или корпоративни интереси, но до там неприлични изличия. Хората ги провиждат като такива, дразнат се и накърняват чувството им за човешко достоинство. Един такъв човек, който не може да се вклини, не може да бъде сложен в някакви рамки, които да са удобни, става неудобен и си казваш, може и без него. В нашето общество все още някои си мислят и успяват в това мислене да си вървим напред, ако може, или да продължаваме да си я караме така, като не са ни много важни и нужни почтеността и професионализма. Няма още много признато място за почтеност и професионализъм в нашето общество днес. Как се изкушихте да влезете в президентството? Как ви изкушиха предвид правомощията на президентската институция? Знаете ли, в прокуратурата човек има много власт. Много власт има. В изпълнителната власт на министерското кресло също има много власт. Имаш ресурс да вършиш много работа. Точно за това ви питам от неудобната. Маргарита Попова в правосъдното министерство, влизайки в президентството и с малките правомощия на институцията. Професионално беше изкушението. Просто исках да видя тази част от властта, защото институцията президент е властова структура. Колкото и някой да казва, че са малко правомощията на президента, а пък вице-президента е този човек, който стои до него и го съветва. Исках да видя в президентската власт какво представлява, как тя комуникира с останалите власти, докъде може да има власт като взаимодействие, като взаимопомощ, нещо, което да консолидира националния ресурс и да има по-видими, по-добри политики, за да дърпаме държавата напред. Много беше хубаво времето и 5-годишния престой. Видях от съвсем друга камбанария народа ни. Видях себе си с други очи. Обиколих надлъж и нашир цялата държава. Видях и солта, и сладкото на живота. От най-високото място, без всякакъв властови ресурс. Душата ми се отвори. Можах да видя душата на много проблеми. Нещо, което представители на нашата политическа класа не могат и да си представят, че може да бъде част от техния дневен ред. Значи това е едно добро решение за вас, ако трябва да направим равносметка. Да, за мен беше добро решение и това се потвърди от отношението на голяма част от нашия народ към края на мандата, когато много граждански структури, включително и политически структури, искаха да се договорим, за да участвам като кандидат за новата президентска кампания. Защо казахте не? Това беше и следващия ми въпрос. Защо отговорихте с не на тези политически изкушения? Да, това са политически изкушения. Много е хубаво, когато идват хора и казват, ти си подходящ човек, можеш с нас заедно, можем да направим хубави неща. Прецених, че не е реалистично. Първо и второ, което е равностойно на първото, не е етично, когато си на този пост с подкрепата на една политическа сила, която ти е гласувала доверие, която е работила за да бъдеш избран заедно с президента, ти да участваш в надпревара и да застанеш срещу кандидата на тази политическа сила. Дали бихте се изкушили отново, ако ви предложат поста правосъден министър? Казахте, видял се и сладкото, и горчивото, да си продължите онова, от което се отказахте. Бихте ли казали да, да речем отново на Борисов? Не би бил изкушение този пост повторно за мен. Не бих се изкушила. Особено ако видя, че съдебната реформа продължава човешки, продължава спокойно, продължава в правилна посока, не бих се изкушила. Как ви изглеждат днес нещата в България, седейки отстрани, не в активната политика, предсрочни парламентарни избори, започнахме разговор с вас тук, предизборни, розови, напудрени обещания, така ли ви изглеждат нещата? Не само на мен. Едни коалиции, които дали ще останат след вота? Дали пък не са заради 4%-ната бариера? Вижте колко въпроси да, различна зададе. Е мотивацията. Виждате, най-вероятно ще видим симбиози на структури партийно-политически, които нямат
кой знае колко общо. Хората се събират с различна мотивация. Едни за да прескочат 4%-ната бариера, други за да си получат порцията, която се полага като прескочиш една бариера, да разполагаш с някакъв ресурс, за да направиш структури. Трети по други причини. И видяхте, субсидията остана същата, апропо. Субсидията остана същата, но това ще бъде до време. Хората няма да позволят да остане тази субсидия. Трябва да се мисли по този въпрос и тя да стане реалистична, така че да бъде необходима да се водят едни разумни политики. Как ви изглежда тогава ултиматумът на Слави Трифонов, който каза, ако мажоритарният вот не стане факт, ако не се зачете референдум, излизаме ние 2 милиона и половина на протести? Може да си го позволи да го каже. Видяхме, че може да си го позволи и да направи някои неща. Да събере достатъчно хора, които му вярват, които да положат подписите си за референдума и достатъчно много хора, които да отидат и да гласуват заради него, а не за нещо друго, на този референдум, за да се случи. Дори без да бяха достатъчно информирани какво точно има в каталога от тези въпроси, които той зададе. Така че той е известен, хората го обичат, има публика, може да си позволи да го каже, има разум в това, което казва. Най-вероятно е дошло време или идва време, когато на политическите елити ще трябва хора, гражданското общество, група от хора, големи групи от хора да поставят и ултиматуми. Хората до сега им казаха, искаме да се научите да работите под един непрекъснат, перманентен народен контрол. Нека да не злоупотребяваме и с термина гражданско общество, защото и там може да има много неприятни злоупотреби. Явно някои не разбират от това и ще трябва да се мине и през фазата на поставяне на ултиматуми, които да имат такъв ефект, какъвто си представят и целят тези, които поставят ултиматумите. Най-вероятно ще се мине и през нещо такова. Което не винаги е лошо, между другото. Един път ще се случи и за следващия път политическите елити ще си направят сметката. Сега виждаме ли една масова чистка от страна на служебното правителство? Изглеждат ли ви нещата по този начин? Много се спекулира с това. Не, масова чистка не. И аз не очаквам такова нещо да се случи, като познавам министър-председателя. Той не е човек екстремист, не е човек реваншист. Не виждате реваншизъм? Така ли? Не виждам реваншизъм, но ме смути. Смути ме вчерашната новина за подмяната на много областни управители. И то не за друго, а заради мотива, който ни беше представен на нас, гражданите. Някак си имаше нещо смущаващо. И си мисля нещо друго. Ако след 2 месеца ние имаме редовно правителство, без значение кой ще дойде на власт, дали ще ги остави тези хора, които сега назначава служебното правителство. Ако ги остави и ние тръгнем и работим с тези хора едно дълго време, оставим ги във властта, нали, в приемственост, в разбирателство, в разум, не е лошо, но аз не съм сигурна, че това ще се случи. След 2 месеца и половина пак ли ще четем каталози с различни имена? Защо се получава това и дали една прогноза от вас след 2 месеца и половина ще имаме ли правителство? Ще се случи ли правителство, защото чуваме много тежки сценарии? Сценариите са различни. На мен ми се иска да имаме правителство, да продължим да се работи смислено, да се работи за бизнеса, да се работи за учители, за лекари, за хала на народа. Хората трябва да заживеят по-добре. Иска ми се. Може да се случи и така, че служебното правителство да работи малко по-дълго време. Не е страшно. И едната, и другата формула ще я напълним със съдържание. Хората не бива да бъдат стресирани, не бива да се изваждат черни сценарии, защото аз виждам как реагира част от бизнеса. Сега много се вслушвам в това, което казват хората от малкия, от средния бизнес. Те искат устойчивост, те искат спокойствие, те искат една разумна правна инфраструктура. Иска държавата да спре да се намесва по драстичен и неудачен начин в техния бизнес, в тяхната дейност. Искат по-малко административни тежести, искат по-малко регулации, искат прозрачност, искат приличие в обществените поръчки. Нагледали са се на обществени поръчки, които се правят за едни и същи структури в бизнеса, хора, които са като тях, част от тях всъщност. Нагледаха се на такова нещо вече 25, 6 и 7 години. И всъщност тези хора искат това, което искам и аз, което искате и вие.
Ние това искаме, да заживеем по-спокойно. Това ще стане ли с тези розови обещания? Не, те изпълними не, ли са? Не. Ами какво да кажем? Значи някои неща се изпълняват за някого. И те са много добре. Някой много печели от едни такива обещания. Хората обаче като цяло нямат усещането, че са спечелили в този четвърт век вече преход, който пожелахме, която посока избрахме, която е правилна, която трябва да продължи, но хората трябва да го усетят по джоба си, по самочувствието си, по това как изглеждат външно, по това колко пъти отиват на театър, колко пъти са излезли и са отишли до все повече липсващите ни книжарници, за да си купят книга. Ето по това трябва да го усетят хората и това е моята мечта за след години. Похабен ли беше политическият ви шанс? Мислите ли понякога по този начин? Дали ви похабиха в някакъв момент, както започнахме разговор, така и да го завършим? Или сама се похабихте, казвайки да? Дали е бил похабен моя политически шанс? Аз пък сега да ви попитам. Това от вашата лична душа ли е въпрос, който излезе или сте го чули от някъде? Защото на мен този въпрос ми се задава няколко пъти. Понеже правя един портрет за вас и се сещам каквото правихте в Правосъдното министерство. Си помисля, че някой ви похаби. Не е похабен политически шанс, но това, че хората имат такова усещане, не говори добре за партийно-политическия климат в нашата държава, защото аз казах и в началото, че и аз, а и много хора, повечето хора в държавата имат усещането, че за почтеността, за приличието и за професионализма все още няма резервирано достатъчно пространно място, за да можем да стъпнем там и да дърпаме нещата в съвсем правилната посока. А тези снимчици, които държа в ръцете си... Какво ви говорят? Това е част от моя живот. Който е... Разбира се, това са част от епизоди, детайли от така последните години на моя живот. Ето тук има една снимка от клетвата. Встъпваме в президентската институция и аз полагам подпис. Това е началото на едно ново поприще, но част от нови надежди. Политическо битие. Знаете ли какво искам да ви питам, гледайки тази снимка? Гледахте ли отношенията на Обама и Байдън? Как ви изглеждаха тези отношения като пиар, като медийна поза или са възможни тези отношения? Вижте, много голяма част от всичко това, което се вижда на екрана, е по-лъскаво, по-пиар и по-поза, отколкото всъщност е. Аз съм човек-реалист и вие също, сигурна съм. Така че не се заблуждавам, че нещата са такива, каквито са направени, за да бъдат показани. Но въпреки това, ми се иска политическата култура у нас да има по-различни измерения. Боли ли ви от това, че някако отношенията ви с Плевнелиев останах виха в обществото един горчив послевкус? Да. Съжалявате ли за това? Правейки една равносметка. Съжалявам за това. Дори на отчета бяхте доста различни. Съжалихте ли за това? Не случайно ви давам примера с Байдън, защото когато го гледах, аз самата си дадах въпрос. Но това възможно ли е нас тук да се случи? Възможно. Като сме далеч от американския модел, не сме президентска република с това уточнение. Не всичко зависи от това. Всичко зависи от, аз пак казвам, от душевния строй на човека, от благородството, великодушието. Много зависи от характеровите особености на човека. Много често около един човек витаят едни сенки, едни хора, които са тясно скроени, у които някакси преобладава много повече това, което трябва да дадат, което трябва да вземат, отколкото това, което трябва да дадат, но хора, които формират някакъв политически или междуличностен климат. В крайна сметка в една президентска институция нравите, поведението и живота е такъв, каквито правила създава държавния глава. Правилата и атмосферата в по-голямата си част се диктуват от него. Той налага и администрацията и вице-президента включително се съобразяват. А следвах правилата, които се налагат от държавния глава и от хора, които седяха най-близко до него и с някои от които хора
Аз нито бих се посъветвала за нещо, нито, как да кажа, нито пък бих обърнала чак толкова голямо внимание, когато нали, имат поведение, което е неприсъщо за хора, които са попаднали в една администрация, която трябва да бъде по правило селектирана администрация. В президентската администрация не могат да отидат хора, които имат 5 години стаж зад гърба си, не са видяли нищо от живота, нямат толкова социален опит. Там отиват друг калибър хора. Сега, ако върнете лентата назад, пак ли биха били същите отношенията? Говори за пред медиите. Не, не. При мен няма отношения за пред медиите и отношения за зад кулисите. Няма такова нещо. Аз съм пак човек, ли би било който... същото тогава? Въпреки, че казахте, да, съжалявам, че оставиха този послевкус. Съжалявам, че президента Плевнелиев е така по-мек човек, може би. Не успя да се наложи и да възпрепятства някои много глупави щения. Някои смятаха, че трябва да се конкурират с вице-президента. И дори да поставят държавния глава в някаква такава конкуренция, според мен това беше безумие. Няма как това да се случи, защото позициите не предполагат такова нещо. Но в крайна сметка това се е случило. Аз съм споделяла пред вас всичко това, за което съм съветвала президента. Ние сме имали разговори предварителни за моите позиции, за моите виждания по различни въпроси. Моите въпроси бяха за войната, за мира, за единението, за децата, за това, че най-голямото престъпление, което сами правим на себе си, това е разединението, коварствата, интригите. Някакси няма как това нещо да го преглътнеш. Това е много разрушителен стил. Понеже сме на финала на нашия разговор, казвате коварства, интриги. Говорихте дори за хора, които се влияят от слухове. Как се преглъща това? Трудно се преглъща. Кой се страхува от слухове? Преди... Не знам кой се страхува от слухове. Какво да ви кажа? Неуверения човек. Човека, който няма опори. Вътрешни и около себе си. Аз така съм успяла да се съхраня, да съхраня човешкото в себе си, да си съхраня и равновесието. Аз обичам личния си живот. Доволна съм от личния си живот, доволна съм от кариерата, доволна съм от това, което съм направила, без значение колко власт съм имала или 5-те години, в които не съм имала никакъв властови ресурс. Така че опорите са много важни и социалния опит, който ти дава възможност да стигнеш до душата на проблема. Душата на проблема и опорите винаги са по-големи и по-здрави от нас самите. Опрем ли се на тях, превъзмогваме лошотията на този живот. Тя не е малко. Кой слух не можахте да простите на хората? О, кой слух не можахте да преглътнете? Има ли нещо, за което ви боли? Казана някаква има, наистина има, някъде. Има. И си казвате, защо пък го направиха? Но, не, има, но понеже знам, че това са думи, на които самите разпространители на слухове не си вярват. Т.е. това са интриги. Затова си казвам, че не е невъзможно да се преглътне такова нещо. Преглъщаш го, знаеш хората, нали, някои го правят по поръчка, общо взето комерциално. От зла енергия, зла воля, общо взето се крие за такива неща. Всеки опит, нали, да те привържат на някакво място, където не ти е мястото и където теб те няма по никакъв начин, какво да кажа? Айде нека да го обобща, да не е толкова конкретно, да са нещата по-обобщени. Неистината е най-неприятна, когато трябва да положиш усилия да я преглътнеш. Тя не се преглъща, но заживяваш още малко по-философски. Така ги превъзмогваш, така ги побеждаваш. И ги отминаваш като крайпътен знак. Гледате ли поредния следващия връх, така да завършим? Следващия връх през далекогледа, вижда ли се?
Върхове за децата ми. Върха при мен много рядко е ориентиран лично към мен самата, макар че аз в живота си много често съм била индивидуалност. Много често. И затова да, очаквам и други върхове. Само защото ти не се интересуваш от политиката, не означава, че политиката не се интересува от теб. Останете с нас и след рекламите, когато ще ви срещна с един от най-големите български изпълнители – Орлин Горанов. Връщаме се само след минути.